Проведоха се национални външни оценявания четвърти клас по 4 от предметите, за 7 клас по 2 от предметите български и математика и традиционно държавните зрелостни изпити за завършващите 12 клас в област Враца. Първо ще ви запозная с националното външно оценяване четвърти клас за 2018 година. По български език и литература средният резултат, той е в точки, не в оценки, е 13,42, по математика 13,5. Човекът и природата, обикновено почти всяка година резултатите по човекът и природата и човекът и обществото са малко повече, сравнено с българския и математиката. Виждате средния брой точки 15,29 и 14,77. За ваша информация, максималният брой е 20 точки, но няма нито една от областите, нали, с 20 точки, защото това е максималният брой. И така, средните резултати, сравнени с предходната година, за съжаление, резултатите са малко по-ниски, но в някъде са горе-долу с близо единица, на други места са с стотни или десети, или както виждате, по български език и литература, при предходната година 14,6, сега е 13,42. По математика 13,78, за настоящата 13,15, по човекът и обществото 14,81, при 14,77 тази година и последното човекът и природата 16,05 при 15,29. Разбира се, има доста и субективни фактори, защото това са различни випуски. Винаги има и субективният фактор, който ние отчитаме. Какви са средните резултати по предмети по региони? За съжаление, ние тази година сме на 19-то място и виждате на първо място, както всяка година съм учитала, това с Смолен, София град, но там има и обективните причини това да е така. Виждате, Враца, къде се намираме. И това е отчетено и по трите предмета, по четирите предмета, математика, български, човекът и обществото и човекът и природата. Надявам се, виждате добре, Враца, къде се намира. Това са тенденциите, сравнено 2017 с 2018 година, специално за български език и литература, също по области и съответно по математика и виждате Враца всъщност къде се намираме. Преминавам на следващия слайд. Надявам се, че ще представлява интерес, като аз все пак искам, нали, да не се злоупотребява с тези данни. Това са 10-те училища с най-висок бал по национално външно оценяване четвърти клас, съответно по предметите и общия среден бал. Виждате ги. На първо място е средно училище Христо Ботев, начално училище Иванчо Младенов, начално училище Иван Вазов, начално училище Свети Софрони и Врачански, това са врачанските училища, след това имаме начално училище Цани Гинчев, което е Бяла Слатина, от Оряхово началното училище Свети Свети Кирил Методий, средно училище Василевски Бяла Слатина, средно училище Никола Воловодов, Мездра, Свети Свети Кирил Методий, Мездра, основно училище Христо Ботев. Следващите, които са в списъка, разликата е в стотни, така че, нали, това, че сме избрали 10, не означава, че другите не са се представили добре. Това е за четвърти клас. Национално външно оценяване 7 клас, което за нас представлява интерес, тъй като резултатите от двата изпита български език и литература и математика, те се ползват и при сега подаването на документите, тъй като участват в балообразуването. По български език и литература са се явили 1445 ученици, което представлява 98,23%. За нас е важно това, тъй като за страната броя на явилите се е по-малък от този процент, което означава, че
Масово децата се явяват, много е малък процента на тези, които не са се явили. Разбира се, повечето от случаите са обективни причини. За нас беше важно също да накараме учениците да работят и по втория модул, тъй като учениците работят по два модула. Първи, който е задължителен за всички, които са се явили, а вторият не е задължителен, вече е по избор на ученик. Но нашата политика беше такава да накараме както учителите да мотивират учениците и разбира се и родителите да работят в тази посока, учениците да се явяват и на втория модул, тъй като това им дава допълнителен бонус и увеличава оценката, т.е. броя на точките, с които те ще кандидатстват. И виждате, че 88% сме постигнали да участват ученици във втория модул по български език и литература. По математика са се явили 1439 ученици, което също е много добър процент, 97,82%. И работилите по втория модул, т.е. с тези задачи, които са по-трудни, са работили 77%, което също за нас е така сравнително много добро постижение. Какви са резултатите? Това, което исках да ви обясня, че максималният брой точки на първи модул, ако ученикът е решил всичко без грешка, получава 65 точки, при втория модул 35 или общо 100 точки. Средните резултати по български език и литература на националното външно оценяване за първи модул, виждате, 30,631, за втори модул 16,039 и съответно по математика винаги резултатите са по-ниски, 26,320, за втори модул 4,677. Оценките на учениците са в точки, а не в конкретна цифрова оценка до шестица. И при кандидатстването, когато се взима при балообразуване оценката от свидетелството за завършено образование, основно образование, оценката се превръща също в точки. Например, за ваша информация, шестицата е 50 точки. Средният брой точки в сравнителен анализ за страната, виждате по български език и литература и съответно по математика, какви са резултатите. Особено сме доволни, нямаме основания да не сме доволни, това е, че тази година се нареждаме на 15-то място в страната. Общо по средния брой точки по региони, като това изчисление е правено на база броя на точки на всеки един от учениците, а не по брой училища, защото по брой училища това не беше така равнопоставено между регионите. И виждате, област Враца сме на 15-то място. Отличните и слаби оценки по двата предмета. Отлични оценки по български език и литература имаме 11, по математика са 8. Слабите оценки по български език и литература 144, по математика са 392. Съвсем нормално, нали, не е учудващо това. Съвсем нормално е. Имайте предвид, че тези ученици, те ще участват в класирането, защото е броя точки, но ние сме преравнили броя на точки съответно на какви оценки, за това даваме тази информация. Училищата с най-висок резултат по български език и литература, ето това са, естествено природо-математическа гимназия, знаете, че там все пак децата, които са се явили, те са подбрани след много добри резултати от олимпиади, следвани от езикова гимназия Враца, средно училище Свети Свети Кирил Методик Козлодуй, средно училище Христо Ботев Враца, основно училище в Селановци, Васил Кънчов и така нататък, виждате
резултатите. Училищата с най-висок резултат по математика, отново разбира се и съвсем обяснимо е на профилирана природо-математическа гимназия академик Иван Ценов, но много добри резултати са дали учениците от Цамизия, от Христо Ботев Мездра, езикова гимназия, Кънчов Зверино също, Средно училище Козлодуй и Средно Светисите Кинеметоли Козлодуй и Средно училище Козма Тричков Враца. Какви са перспективите на национално ниво за следващата учебна година? Ще бъде разработен нов формат на националното външно оценяване в 7 клас, който ще измерва постигнатото в целия прогимназиален етап. Каква е разликата? До сега се оценяваше само това, което е учено само в 7 клас, докато сега вече ще има задачи, въпроси от целия курс на обучение, т.е. 5, 6 и 7 клас. И в същото време да е насочен към оценка на функционалната грамотност. Това е новият момент, по който сега Министерството работи. Разнообразяване на типовите задачи и включване на задачи с различна трудност и стъпки към проверка и оценяване от дистанция в електронна среда при националното външно оценяване, така както в момента е оценяването на държавните зрелостни изпити. Това се апробира и вече е в сила. Какво трябва да се направи на ниво училище и регион, на регионално равнище, анализ и методическа подкрепа за създаване на регионални политики, иницииране на оценяване по български език, литература и математика с формата на националното външно оценяване, с оглед да се постигне максимално съответствие между вътрешното и външното оценяване. Това, което ние правихме много сериозно 7 клас тази година, експертите по математика и по български език и литература разработваха примерни такива тестове, пускаха се през годината, за да може учениците чисто психологически да се настройват към този тип изпитване. На училищно равнище, изработване на училищни планове с мерки за преодоляване на пропуските по учебните предмети, създаване условия за нови моменти в оценяването, в това число усъвършенстване на изпитните материали за вътрешното оценяване, което се прави, да не е формално, и споделяне на добри практики относно методите на преподаване и оценяване. Нещо, което ние също тази година работихме в тази посока. Много открити уроци се правиха, за да се демонстрира пред останалите колеги как се работи. И това, разбира се, дава положителни резултати. Прецизиране на дейностите в часовете за допълнителна и консултативна работа и особено добри резултати ни дадоха твоя час. Ние ви карахме на такива дейности, за да видите, че нали, онези училища, които работеха по твоя час с ученици с допълнителни затруднения, имаше повишаване на резултатите. Държавните... Тези правила, новите, кога ще влезна в сила? Обясниха ни от Министерството, че в началото на учебната година, т.е. още преди 15 септември, ще бъде даден модел. Така че тези сега... Клас, ще дължат матурите националната външна да, е точно по новите. За държавните зрелостни изпити, като статистика, анализът, който правиме, той ни позволява най-много заради по български език и литература, тъй като се явяват всички ученици. Докато за другите предмети, вие ще видите, примерно за немски език, само един се е явил на държавен зрелостен изпит. Ние няма как да правим някакви глобални оценки, да анализираме и така нататък. В първата колонка виждате броя на явилите се. По български език и литература са 1361, съответно най-много са се явили по биология и здравно осигуряване, здравно образование, извинете, 271, следвани от география и икономика 257, английски език много, 224 и философския цикъл 159. По останалите предмети
Надявам се, ако ви представлява интерес, мога да ви изясна какви са абревиатурите. Съответно, броят на учениците е много малък. За съжаление, математиката само 48 ученици са си явили. Но ние очакваме, че за следващите години ще има раздвижване на бройките, тъй като влиза вече в сила изискването, че ученикът по профилите, по които е влязъл, той ще държи задължително вторият изпит, ще бъде по съответния профил, а за професионалните гимназии изпитът пък ще бъде по съответната професия, специалността и професията, по която той е записал. И така, виждате съответно средният брой точки, превърнати тези брой точки в оценка по съответните предмети. Пълните шестици, виждате, говориме пълна шестица 6-0-0, които са. Отличните оценки, които са от 5-50 нагоре до 6. Без пълната шестица и съответно и слабите оценки по всеки един от тези предмети. Или ако обобщиме първо като резултати като цяло, област Враца се нарежда на 14-то място в 28-те области. Виждате къде е в табличката, в графата, т.е. в диаграмата. На 14-то място сме. И това са по региони специално за български език и литература, средният брой точки, които вече бяха описани, и за вторият държавен зрелостен изпит, вторият брой, средният брой точки. Скалата за оценяване, нали, на резултатите от държавните зрелостни изпити до 22,5 точки включително, оценката е слаб 2. И съответно виждате среден добър, много добър, отличен и пълната шестица е при получени от 95 до 100 точки. Така. Тук исках да обърна внимание по тази 41-ва задача, която вече, нали, влизаше в следващия модул. Повече зрелостници започват да работят, като виждате, че най-голям процент е тези, които са работили по ЕСЕ. Следващите 32,7 са работили съчинение. Има 14,8% от участниците са предали празен лист и препис на художествен текст 3,1. Преобладават, нали, зрелостниците, които пишете се, продължават тенденцията към намаляване на зрелостниците, които не създават собствен текст, а преписват художествения текст или получават 0 точки. Училища с най-висок успех от държавните зрелостни изпити по български език и литература. Отново първенството е на средно училище Свети Свети Кирил и Методий по Козлодуй за поредна година. Те са в челната редица, дори в така списък за страната. Миналата година бяха на 19-то място. Тази година не съм проверила точно, за да кажа на кое място са, но отново са на първо място и виждате останалите училища, които са показали тези резултати. Пълните шестици 6-0-0 от всички държавни зрелостни изпити, общо са 36. Отличните оценки от 5,50 до 5,99 са 433 и слабите оценки са само 142, което, нали, също може да отчетеме като много добър резултат, като имате предвид, че в тези слаби оценки има и ученици, които, лица, които са приключили от предходни години, не са си взели изпитите и отново имат право да се явяват. Пълните шестици по предмети. По английски език са 18, по български език и литература 3, по математика 5, по биология и здравно образование 7, по география и економика 1, по физика и астрономия 1 и по философския цикъл 1.
А с тези 36 шестици по училища на ПМГ-то са 24, на езиковата гимназия 5, на Христо Ботев Враца 2, на средно училище Свети Кирил и Методи Козлодуй 2, на средно училище Иван Вазов Мездра 2 и на професионалната техническа гимназия Никола Йонков Вапцаров 1. Това са пълните шестици. И накрая, все пак да направим равносметка, проблем ни е националното външно оценяване четвърти клас, затова нали, ще предприемеме сериозни мерки за настоящата учебна година, тъй като миналата година, по-предната сме били на 18-то място, миналата година дръпнахме доста на 11-то място, сега на 19-то място и затова стрелката е надолу в червен. Докато много сме щастливи за 7-ми клас, знаете, по-предната година бяхме на едно от предпоследните места, трябваше да вземем много сериозни мерки в тази посока. Миналата година бяхме 19-то място, а тази година сме на 15-то място, което наистина е много добро постижение за нас. Предвид всички обстоятелства, факти, обстоятелства, при които работиме, и за държавните зрелостни изпити за настоящата учебна година задържаме 14-то място, което си е златната среда. Така че определено може да сме доволни от тези резултати. Има какво още да се желая. Ще работим и в началният етап много сериозно за настоящата учебна година. Това е във връзка с резултатите. Ако искате нали, сега да ми зададете въпроси, исках все пак да кажа и за предстоящия график за прием след основно образование. Вярно сте видели долу, че в момента от днес стартира процедурата по приемане на заявленията за кандидатстване за първи етап. Подаването на документи започва от днес. Последната дата е 26 юни. Списъците ще бъдат обявени до 3 юли. Съответно, зависи от това как се случва в страната, тъй като ние имаме разпореждане да бъдат обявявани по едно и също време в страната, така че ние дори по-рано да сме готови, няма как да ги обявиме, когато ни подадат сигнал от Министерството на образованието. Записване на приетите ученици на първи етап на класиране или пък подаване на заявление за участие във второ класиране, ако не са удовлетворени от мястото, на което са класирани на първо място. Срокът е от 4 до 6 юли. Записването на учениците вече за втори етап на класиране е от 13 до 17 юли. Подаване на заявленията за участие в третия етап на класиране от 20 до 24 юли и записване на учениците на третия етап от 27 до 30 юли, при което след това ще бъдат обявени незаетите места след трето класиране на 2 август 2018 година и вече попълването на незаетите места се определя по график от директора на училището, което това ще стане до 11 септември, след което става и утвърждаването на самите паралелки. С надежда сме, че паралелките ще станат, но има и много така субективни фактори, от които от нас не зависи. Кои са документите, които трябва да подадат учениците за участие сега в класирането? Заявление, което е по образец с подредени желания, копия на свидетелство за завършено основно образование, медицинско свидетелство, издадено от общопрактикуващия лекар на ученика за кандидатстване, когато всъщност ученика кандидатства за професия. Копия от служебна бележка за резултатите от положените изпити за проверка на способностите. Това е за специално при нас, за средно училище от Отец Паисий, където е по музика и хореография и изобразително изкуство. И за ученици, които са класирани на първо, второ или трето място на национален конкурс от олимпиадите по български и математика, те могат да си ползват правото нали, също да кандидатстват с този документ. И при подаването на тези документи
трябва да се носят винаги оригиналите на, на документите, защото при нас остават само копия, но все пак за сверяване. Важно е да се каже, че класирането е централизирано от областна комисия на трите етапа, за които споменах преди малко. В заявленията си е желателно учениците да подреждат профилите и специалностите по тяхно желание, без да се съобразяват дали ще им стига бала или не, защото не се знае желанието на останалите ученици. Вече могат да ги подрежат, като сменяват едно с друго училище, без да се съобразяват от това, да изреждат първо на едното училище желанията, после на другото. А трябва по желание според тяхното искане. Това е другото, което се дава предимство на учениците, че те могат едновременно да кандидатстват повече от една област. Т.е. примерно за Враца, но в същото време могат да си подадат документи в Плевен, в Монтана и където пожелаят в страната. Документите могат да се подават и онлайн. Ако ученикът кандидатства за професия, задължително трябва да качи в платформата сканирано медицинско свидетелство, иначе не му се признава това искане. И че в служебната бележка с резултатите от изпита ученика получава потребителско име и парола, с които може да даде заявление за участие в класирането онлайн. Документите специално за училищата от Враца се подават в регионалното управление. Така решихме по тази причина, за да няма намеса от страна на конкретното училище, в което се подават документи, че на първо място трябва да е то. Затова членовете на комисиите са от различни училища, за да може все пак да бъдат равнопоставени всички училища и затова решихме мястото да бъде в регионалното управление. От 8 до 18 часа работят комисиите, а за другите училища от територията на област Враца са съответно във всяко едно от училищата, но само в едно е достатъчно да отидат. Възможно е да дойдат и до регионалното управление. Няма проблеми. Въпросът е да бъде само на едно място.